Добре, нека се потопим в темата. Днес ще си говорим за нещо изключително важно, но често подценявано за здравето на сърцето – еластичността на нашите артерии. Това е, така да се каже, скрития двигател на кръвообращението ни и да го разберем е наистина от решаващо значение. Звучи малко странно, нали? Но отговорът на този въпрос всъщност е ключа към разбирането на един невероятно елегантен биологичен дизайн. Тази аналогия ще ни покаже как тялото ни решава един фундаментален, чисто инженерен проблем. Ето го и отговора – ефектът Уинт-Кесель, което на немски означава въздушна камера. Представете си го така. Точно както въздушната камера в старите помпи е превръщала резките тласкащи движения в непрекъсната струя вода, така и нашите еластични артерии поемат мощният удар от сърцето и го умекотяват в плавен поток. А главният архитект за тази уникална способност е един протеин, наречен еластин. Добре, до тук всичко звучи чудесно. Но какво се случва, когато тази еластичност започне да изчезва? Ето тогава се изправяме пред един наистина сериозен проблем. Проблем, който често се развива тихо, без симптоми, но с много тежки последици. Това е тихата епидемия на втвърдените артерии. Нека видим разликата черно на бяло. Помислете за здравите, гъвкави артерии като за перфекти амортисьори. Те поемат шока от всеки сърдечен удар и така работата на сърцето е много по-лека. Когато обаче артериите се втвърдят, сърцето трябва да се бори, да работи в пъти по-усилено, за да изтласка кръвта през тези твърди негъвкави тръби. И още по-лошо, силните резки вълни на налягане се удрят директно в крехките съдове на мозъка и бъбреците и бавно, но сигурно ги увреждат. И знаете ли какво? В медицината този проблем всъщност може да се измери. Използва се показател, наречен скорост на пулсовата вълна или PWV. Той ни показва колко бързо се движи тази вълна на налягането. Аналогията е много проста. Ако ударите по метална тръба, вибрацията ще премине почти мигновенно. Ако ударите по гумен маркуч, ще е много по-бавна. Същото е и с артериите. Колкото по-бързо се движи вълната, толкова по-втвърдена е артерията. Добре. Вече е ясно защо еластичността е толкова важна. Сега е време да направим нещо друго. Да разбием няколко много разпространени, но и много опасни мита, които пречат на правилната грижа за съдовете. Ето го и първият, може би, най-често срещаният мит. Схващането, че с напредването на възрастта артериите просто се втвърдяват и това е положението. Не, това е абсолютен мит и е опасен, защото ни кара да приемаме за нормално нещо, което не е, и да бъдем пасивни към проблем, върху който всъщност имаме доста голям контрол. Истината е, че ключовата дума тук е патологичен. Да, разбира се, че с възрастта настъпват леки промени, но значителното втвърдяване е болестен процес. И този процес се ускорява от съвсем конкретни и управляеми състояния, като високо кръвно и диабет. И съвсем не е безобидно. То е активният механизъм, който уврежда органите ни. Мит номер 2. Прекаленото опростяване. Често си мислим за артериите просто като за някакви тръби. Истината обаче е много по-интересна. Отново пълна заблуда. Мит. Реалността е, че артериалната стена не е просто тръба. Тя е истинско чудо на биоинженерството. И ето как изглежда всъщност. Имаме цели 3 слоя. Най-вътрешният, интимата, е супер гладък, за да може кръвта да тече безпрепятствено. Най-външният, адвентицията, е изключително здрав, за да предпазва от спукване. Но истинската магия, фокусът, е в средният слой – медията. Там се намира перфектната комбинация от еластин, който дава гъвкавост, и колаген, който дава здравина. Това е гениален баланс. И стигаме до третия голям мит, който засяга нещо, което всички следим – кръвното налягане. Често обаче се фокусираме само върху двете числа и пропускаме един много важен детайл. Да, познахте, и това е мит. И този мит е особено коварен, защото може да ни даде фалшиво усещане за сигурност. Защото не е важен само въпросът колко е налягането, а и как това налягане се доставя до органите. Тук нещата стават наистина интересни. Говорим за така нареченото пулсово налягане. Това е просто разликата между горната и долната граница. При втвърдени артерии тази разлика става огромна.
И вместо плавна вълна, органите ни получават силен, рязък удар с всеки пулс. Представете си го не като вълна, а като удар с чук. И този чук удря по крехките съдове, дори ако средните стойности на кръвното изглеждат добре. Супер! Разбихме митовете. Сега е време да видим кои са истинските виновници зад кулисите. Кои са процесите, които крадат еластичността на артериите ни. Вижте основните врагове на еластичността. Високото кръвно налягане буквално накъсва и раздробява фините еластични влакна. Диабетът, от своя страна, захаросва еластина чрез процес наречен гликиране и го прави твърд и чуплив. Атеросклерозата с нейните плаки просто разрушава цялата архитектура на съда. А калцификацията? Това е финалният етап, когато гъвкавата тъкан се превръща в нещо твърдо, като камък. Добре, след всичко това може би звучи малко обезкуражаващо. Но има и добри новини. И те са, че след като знаем кои са враговете, знаем и как да се борим с тях. Пътят към решението е напълно реален. Нека бъдем наясно. Няма магическо хапче за еластичност. Няма една добавка, която да реши всичко. Истинското решение се крие в нещо много по-фундаментално – да се атакува коренът на проблема, а не само симптомите. И стратегията е съвсем ясна и се състои от 3 основни стъпки. Първо, активен постоянен контрол на кръвното налягане. Второ, ефективно управление на кръвната захар, ако има диабет. И трето, поддържане на здравословно тегло, за да се намали общият стрес и възпалението в тялото. Това са 3 кита, на които се крепи здравето на нашите артерии. И само за да погледнем за миг в бъдещето, науката работи на пълни обороти. Вече се разработват терапии, които да поправят увреденият еластин и дори методи за отглеждане на нови, здрави, еластични влакна в лаборатория. Звучи като научна фантастика, но е съвсем реално. Но докато това стане стандартна практика, най-мощното ни оръжие днес си остава превенцията. И така, какво трябва да запомним от всичко това? 3 неща. Първо, ефекта Windkessel е гениален инженерен дизайн, който е абсолютно ключов за здравето ни. Второ, и това е може би най-важното, втвърдяването на артериите не е съдба, а болестен процес, който можем да контролираме. И трето, ключът към този контрол е управлението на основните рискови фактори. И накрая, нека завършим с този въпрос за размисъл. Здравето на кръвоносните ни съдове не е нещо, което просто се случва. То е активен процес, който изисква нашето внимание и грижа. Да мислим за еластичността на артериите си като за ценна инвестиция е всъщност инвестиция в един по-дълъг и пълноценен живот.